Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за нещо много важно и много полезно за човешкото тяло, а именно лимфодренажния масаж. Какво представлява, как се изпълнява и каква полза може да ни донесе той? Лимфата и лимфната система са отговорни за отделянето и за създаването на левкоцитите. Това са белите кръвни тълца, които са борците с всички инфекции и заболявания в нашето тяло. Лимфата изхвърля всички токсини и мъртви клетки от нашето тяло. Лимфата изхвърля ненужната течност от нашето тяло. Лимфната система е това, което поддържа баланса на водата в нашето тяло. Така че, ако искате да бъдете здрави, дори антицелулитния масаж в същността си е лимфодренаж. Реално, движението на лимфата в нас, в тялото ни, е ключов момент да бъдем здрави и да бъдем изпълнени с енергия. За съжаление, при повечето хора с напредване на годините, говоря може би от 20-25 нататъка, лимфният поток малко по малко спира своето движение и се забавя съвсем. Особено за хората с по-уседнал начин на живот, подпухване, надебеляване на бедрата, корема. Това задържане на вода и на течност там се дължи на влошеното състояние на нашата лимфна система. Това може да бъде променено много лесно, просто трябва да се погрижите за себе си. Какво представлява самия лимфодренажен масаж? Това са плавни, галещи движения, комбинирани с изпомпващи леко движения с върха на пръстите и дланите по посока на движение на лимфопотока, за да може той да бъде задвижен и за да може балансът в нашето тяло да се възстанови. Тоест, ако искате да бъдете здрави, да се чувствате добре, тонизирани, вечното умора в тялото ви да я няма и да се чувствате много по-свободни, а не задръстени от всичко излишно във вас и подути и сутрин да се събуждате подпухнали. Това е начинът. И е нещо много приятно и елементарно за постигане. За да се поддържа лимфопотока в тялото, по принцип са нужни специфични упражнения, ежедневни. Знаем, че няма как всички хора да правят това нещо всеки ден, защото живота ни е динамичен, напрегнат, времето все не ни достига и масажът е един прекрасен начин да си осигурите възстановяване на вашите процеси жизнени в тялото ви. Лимфният поток е един от най-важните. Другото, което се случва в лимфния поток е, той пренася мастите, мазнините в нашето тяло. По принцип, лимфата, движението й е жизненно важна за органите и като цяло за нашето здраве и за нашия тонус. Какво е заключението? Лимфната система е един от ключовите моменти за нашето здраве. Тя е ключът към имунната ни система, имунитета на нашето тяло, съпротивителните ни сили, тонусът ни, изчистването на всичко вредно и излишно от нашето тяло. Тоест, тя е ключът към нашето здраве, към това ние да бъдем добре, да се чувстваме тонизирани, заредени с енергия и освободени от тежест и умора. Не си ли струва да инвестирате половин час седмично за някакъв период от време, примерно месец или два, да се задвижи този процес във вас, лимфната ви система да почне да функционира нормално, вместо да давате купища пари за скъпи медикаменти, химии, които не правят нищо друго, освен да замазват проблемите в здравето ви, докато същевременно
здравето ви реално се влошава и продължава да се влошава. И това е една улица без изход. Така че погрижете се за себе си, дайте си възможност да бъдете по-добре, по-щастливи, по-заредени с енергия и бъдете щастливи, приятели. Пожелавам ви хубав и прекрасен ден и до нови срещи!